Води на медитация Архангел Гавриил. Креативна енергия и движение напред. Настани се удобно, легни или седни. Позволи на тялото ти да бъде в покой. Вдишай дълбоко и бавно издишай. Още веднъж вдишай светлина, издишай напрежение. Всяко издишване освободи стреса, тревогата, умората от теб. Позволи си на този момент да бъде само за теб. Благодаря ти, че се присъедини към тази медитация. Днес се обръщаме към Архангел Гавриил, вестителя на Божествената истина, ангела на новото начало, на творческата светлина и ясната посока. Позволи на неговата енергия да ти помогне, да ти издигне на ново ниво и получи яснотата за следващата стъпка в живота ти.